Господине, бихте ли се представили? Казвам се Красимир и съм от Враца. Преди малко ви направих преглед и рисува диагностика. Точна ли беше? Напълно точна диагностика. Открихме всички заболявания. Единият сериозен проблем беше дишането. Вашето дишане беше ограничено. Вие не можехте да си поемете достатъчно въздух. Имах ограничение на 50%. Сега в момента Така. все едно няма ограничение. Значи имаше ограничение в дишането. Въздуха не стигаше. Да. Вие казвахте, че поемате въздух и все едно, че до един момент и някаква тапа запушва и спирате да поемате въздух. Ограничител все едно има. Все едно ограничител. Да. Добре. Обещах, че ще направя една процедура и ще увелича дишането. И ще увелича въздуха и ще ви освободя гръдния кош. След процедурата 2 пъти повече въздух като обем поемам от преди. 2 пъти повече въздух. 2 пъти повече въздух поемам. Това... От една процедура. От една процедура. От една. Да. Добре. Впоследствие се оплакахте, че след една травма на лявата ръка не може да си изгъвате пръстите. Средния пръст изобщо не можеше да достигне дланта на ръката ми. Сега в момента Направихме една процедура. Благодарение на вас средния пръст го прибирам. И не само средния, те и другите пръсти не се движаха както трябва. Те и другите не се движаха, но пък средния изобщо не ми вършеше никаква работа. Средния пръст беше блокирал. Да, беше блокирал. В момента има пукане вътре в него, но се прибира самостоятелно. Така, палеца също... Палеца има по-голямо движение, отколкото... Въпреки, че там липсва костата. Те много работи липсват вътре. Да. Но... Показалеца също имаше ограничено движение. Показалеца имаше прекалено. Сега мога да го свия... Това не можехте да го направите. Не можех толкова. В здравата фаланга не можеше да се свия пръста толкова. Сега в момента... Сега в момента ще можете да си работите с ръката. Ще я пробвам. Добре, вижте как я сгъвате. Аз я сгъвам, усещам, че я сгъвам. Аз не можех. Аз я сгъвах. Ето така. Да. Така беше, да. Така беше. А сега в момента сгъвам до край. Да. Добре. Значи може да кажем на хора, че тук, че може да им се оправи дишането и можем... Това го гарантирам, че дишането вие можете да оправите на хората. И пръстите ги оправихме. Нещо свързано с ставите, стига да не е... сега... съкатлък. Да. Каква е разликата, господине? Разликата... Ако знаех да съм дошъл по-рано. Голяма е разликата. Да. Просто съжалявам, от колко време не можехте да движите ръката? Ами, точно 1 година от инцидента. От инцидента 1 година. Добре. Дишането е добре, ръката е добре. Изпращам ви по-добре. За което съм ви много благодарен. И аз благодаря за записа.